Сензационна новина за генетичната идентичност на българите. Оказва се, че произходът ни е индоевропейски, а не тюркски, както твърдяха досега учени. Това установи екип от български изследователи след мащабно генетично проучване, което съпоставя генетичните данни на българите с данните за популациите в 57 европейски, азиатски и африкански страни. Заключението. Българите са особен вид славяни. По-скоро между славяни и средиземноморци. Вижте. Това е най-голямото проучване сред съвременните българи за установяване на техните генетични характеристики. Направени са кръвни изследвания на 855 българи и българо-мухамедани. Български граждани от ромски, турски или друг произход не са изследвани. През първия етап са проучени огромен брой генетични маркери на съвременни българи и са съпоставени с тези на други народи. Оказва се, че си приличаме най-много с италианците и гърците от северните части на Италия и Гърция и с русите, словаците и чехите. Според учените доказателствата са категорични, като тест за бащинство. Българите са особен вид славяни. Тоест имаме както средиземноморско влияние, което най-вероятно се дължи на живеещите в миналото траки, живущите в миналото траки по нашите земи, така и източно влияние, което ние свързваме с славянските и прабългарските като влияние. Изследването показва, че 5 века турско робство не са се отразили на генетичните характеристики на българите. Тези изследвания показват, че ние сме доста далече от турците. А второ, тези изследвания показват изключителна отдалеченост от тюрките и отхвърлят категорично схващанията и хипотезите на редица автори, които дълго бяха поддържани без съществени доказателства за тюркски произход на българите. През втория етап ще се включат и археолози, за да се проучат древен генетичен материал от находки с зъби на древни хора.